пияно, бонгус, кубинско звучене. Така се почва една обикновена репетиция на танцовия състав Мимарт. Повечето от тези момичета и момчета са завършили пантомима в надфис, но се справят еднакво добре както с танците, така и с синхронното пеене. Играят на сцена вече повече от 10 години. Всички актьори имат частична или пълна загуба на слуха. Хореографът им, Бали, обаче е намерила своя метод да им преподава усещането за музика и танц. Винаги им казвам, тази музика, ритъма е ето такъв, т.е. по-плавно, по-рязко, какви инструменти, опитвам се всичко това да им кажа, дали пее мъж, дали пее жена. В света на тишината музиката се чува в трептенето на високоговорителите и вибрациите от танцовите стъпки по дървения пот. Това обаче не е достатъчно, за да се създаде чувството за ритъм и мелодия. Броенето е основно нещо. Всъщност това е ритъмът, който се задава. Ако някой сред тях чува, те ни следват нас. Ако не, задаваме ритъма с най-обикновено броене. Постоянно са им едни осмици в главата и в един момент дори аз съм сигурна, че не си броят като цифрички, а просто танцуват и гледат дали са еднакви с другите. Нечуващите актьори влагат много повече време и усилия, за да се подготвят за сцената. Но пък това ги е научило и на повече мотивация и доверие един към друг. Всъщност това е много важно. Трябва да сме заедно, да сме екип, за да може да се развием, за да се гордеем, че и ние глухите можем да постигнем резултати. Бали разказва, че в началото за нея е било най-трудно да свикне да не говори на учениците, когато е с гръб към тях. С времето обаче се научава да привлича вниманието им и понякога сама се изумява от дисциплината по време на тренировка в танцовата зала. Те, понеже не чуват други разсейващи фактори, звуци, се концентрират, когато решат върху това, което им преподавам. Докато, примерно, чуващите хора могат да чуят, че им звъни телефона, че имам друга музика, т.е. не могат така да се абстрахират или си говорят помежду си. Всички от групата споделят, че са постигнали усещането за музика и ритъм с много показване, много повтаряне, концентрация и най-вече воля. Танца ми дава много емоция. Танца за мен е възможност да създам много приятели. Аз много мечтая. Искам да стана известна певица. И разбира се да танцувам, но знам, че няма как. За съжаление аз не чувам. Танц е този, който всъщност ми показва да искам още и още от живота, така както тук мога да постигам много неща. Това е нещо, което пренасям и в живота.